Мисли ли баба ви Веселка за футболисти? Футболът не ме интригува особено. Когато бях дете, бях от Левски. Сега футболистът, който ме интересува, е господин Бербатов. Бербатов е едно много успешно справящо се момче. Казвам момче, независимо дали е женен, дали не е, защото той е много по-млад от мен. Аз не мога да кажа думата мъж за Бербатов. Но Бербатов не ме интригува толкова с футболните си успехи, а ме интригува с страхотната си визия. Това е едно много красиво момче. Мисля си и други работи, обаче да споделям всичко за мен е немислимо. Така че благодаря ви за вниманието и няма вероятност да тръгна да намисля за Христо Стоичков.